Илия, внимавай! Ето го прасенцето. Ударено в сърцето и пробяга 200 метра. Когато го залаяха на място, аз веднага тръгнах. Чухте, че ми викна. Не изчаквам да видя какво стане. Го залаяха на място и то отнеше от живо, ма сега си няма да стане и съм го кипал. А как бягаше мамка му седно, реко, че не съм го закачил. Пати. Якото довиче. Сами Христо иска да се изчака малко. Ето го и Цецо Велешки. Не се притеснявай, пушката е празна. Само снимам в момента. Моята е пълна. Празния. Това представя нещо на реката и тук и не мога такова. Ако беше там и в търните, не го изляком и голям. Изляком и го ги тогава. Тук на реката. Бояк бега, брат. Аз не съм го гърнал аз. Никъде го си не идвайте. Не. И той го последния един е. Аз трябва да съм. Къде се Мерси. Съби го гърна два пъти и също и той. Знаеш колко интересно. Аз тъкмо, понеже ми се обади Христо да слезе по-надолу. Идвам и тъкмо си търся место, викам, чакай ще слезе по-слабо. Аз му казах да ти се обади. Ти си му казал и то си подава главата и така масено за това. И като ме видя и веднага понече да се обърне. Аз само веднъж можах да гръмна. Мечка видя. Мечок страшен. Къде мина? Значи, тук е едната посията, тук при тази дънка, точно тук варди сега. Ма първо бяха там по-отгоре. То Росен, виж и горе да има едно тънко дръвче, такова жълтеникало. Горе там надто предтъча. Там е най-големото вървище. Там над теб видя ли какво вървище има? Да. Дири много имаш. Там ги виждам, че миналата, ама там не е ли вече го порешил? Няма нищо. И оттам, даже надто и дръвче отгоре на словето. Оттам ще се обадиш на листия го прави, значи нещо да няма точно предпътване. Ма изкараха от оризатко, аз ти купиха, полицейско е залата. Дави ми вътре. И прихвърлена към гоначите. Аз им викнах. Росен, къде стреляш пръсете? Аз го поместих на пред и преди се минат по-долу по ръба. Да, и къде го гоначите? Оттам. Там отедах търники черви. Оттам как ще го? Да. Не стана нещо на реката, не така, поне аз си вържи на такова, ман, пушки не мога да си го правим такова. Поне кой знае какво. Ей, затова има прасета. Ще го направим и ще го пуснем в нета. Ей, гледай, чак на мене ми идва да се окалям тук, значи, страшно. Тук имаше огромен мичок. Такова живот. Аз гледах горе, където дето го дигнахме, беше ял от царевицата. Да. Хубава кал.
се оплачем От липса на кал. от липса на кал. Има кал. Снимам. Аз няма да си. Ето ме обърни. Гледай каква красота. Един багажник свине. Свине! Сега се изръси някой, ще стане точно като за в кадър. Това е тиндицел за замърсен номер се отзад да се вижда. Още по-добре. Хайде да гачи. На място ли го е? Над нас до такова намери. Те веднага го намери. Добре, тук не може да стоим някой джип. Дали, вари би да чарилката прасето на място. Той няма път. Ей, съпчи идва нататък. Да, има. Или мамка вода има. Абе, той Тегло. си стига, бе. Тегло, айде аз идвам да снимам. Доста много. Кой е там? Никой няма. На хранилката няма никой. Христо. Кой е Христо? Апчето, давай. Обади му се да ни оди, да ни мърда. Тя къде е хранилката? Ето тук е. Том долу е тук сигурно с тия шибраци. Или тук, или там. Но по-помисля ще е тук отзад, че малко глухо го чувах. И сега дигнала е тръгнала нататък. Ела, Каро! Той е няколко такова се отлюпало от стадото и единично прасе е спряло и
точно на фазанската хранилка, първата. Това съм по-близко, ако искаш да отивам. Добре, посичам го, ти ще го буташ към нея. Голям екшън. Ицо, я кажи ти сега, какво стана? Какво става? Той ще разкаже за мечката. Без пушка отивам на хранилката и гледам, че Каро гони прасе. Обикаля 2 пъти около джипа и замина там някъде из храстите и аз, понеже нямам пушка, викам другите я дойдат. 2 пъти му обикаля. Виж, че има и кръв. Голям майтап. Така екшен не е бил. Кой ти кара джипа? Ми не знам. Някой ти кара джипа. Дано да спре тук. Дано да спре, викам, да не да си замие. Ама нямам пуска, нямам нищо, аз съм писал тук. И обикаля, 2 пъти обиколи джипа. Се обади другия по станцията и ние за това застанахме тук. Само че този много по-хранилката е минало тук. Голям майтап. Удариха ли? Не. А? Не, замина се. Какво го стреля? Там че е Ивайло. И какво? Нищо. Минало ли е реката? Реката минало ли? Не, някъде нататък май отишли. Тръгваме. Вали си карай джипа. Какво, мамая? Прасета падат от небето, а? Това е моето прасенце. Това е той, ма. Подредим ли да направим една снимка? Дръж, май, дръж. Сега ще скочи. Който ме снимал, ето сега ще си направя едно селфи тук с моите прасенца. Така, май, браво, лай, да не избег, дръж. Добре. Тя проявява ли смелост сега?